Питате ли се защо съм го ловил така като дюнер? Не знам дали ще успея да ви... Причината, да оставим телефона примерно така. И в момента вече имаме едно коте, което е ето така. И понеже майка им явно е изгубила някакъв инстинкт, взимаме и това парченце. Леко по някакъв начин го изпирам. И тук започваме да мием очичките. Ей така е. Ей така, леко. Но снем от цунка всичко. Ей така виждате. Котето не се наранява по този начин. Вече е умито, но все пак да ви покажа. Ей го един котак. И сега, ето го, отваря очичките, леко по леко. Само едното, затова ги мия, защото майка им нещо вероятно не смята за редно. И тя държи само едното око отворено, защото другото винаги е някакво... Чакай, стой малко. Почна го отваря. Винаги е някакво с някакви гурели, скоравили са се и тя не може да го отвори. И аз затова се принуждавам всеки път, като дойда, е тази процедура да ги мия. Сега пускаме това и хващаме брати. Така. Той пак нашия търси да бозая сега. Чайте да ви покажа. Вече свободна, независима. Ето я госпожата. Свободна и независима. Къде си, ма? Кръстих я Темида, точно заради това, защото винаги е сляпа, милата. Винаги. Майка и нещо... Нищо лошо към майчето, просто няма инстинкт явно. Ето, вече имаме очички. Сега следва и този господин. Хоп, ей така. И сега ще трябва да го ловя, затова ще ми трябва и двете ръце. Вижте го кафе.